това е вече финал. Борбата ще бъде жестока. Така, наблюдавате първия. Питката действително е много жестока. Така, това е първия, втория, третия, четвъртия и номер 5 е петия. Оп, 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 оп! Битката действително е много жестока! Както и между последните двама. Номер 5 излезе на трета позиция! Да, да, борбата е жестока. Ето е битката за последното място. Така, тук сега ще видим една ожесточена борба за първата позиция. Ето, виждате, между 17 номер и 13. Номер 5 е на трета позиция. Номер 7 е на 6-то място. Голяма борба, голяма борба, зрелище! Ето виждате, първия и втория се гонят. Публиката реве, реве, жестока борба.
О, в далечината паднаха, паднаха. Средната част на групата падна. А това тук номер 19 е легендата Стефан Желев. Вече е на 72 години. Ето го, първият, номер 17. Плътно следван от номер 13. Голяма борба. Пети номер ще излезе на трета позиция. Ей! Номер 7 е на 6-та. Това е първият, номер 17. На пета позиция номер 7. Излезе на трета позиция. Нещо се случи. О, блокира. Двигателя блокира. Четвърта позиция. Оп. Голяма борба. Втория му блокира двигателя и гръмна. Това е първия. Това е втория. Номер 7 се получава на трета позиция. 52 на четвърта позиция. Номер 19 на шеста позиция. Четирси и две седма. Номер 7 е на трета позиция. Ето го първият, номер 17. Плътно зад него номер 13. Четвъртия. Ето наблюдаваме финала. Първи завършва номер 17. Втори завършва номер 13. Трети завършва номер 7. Ето първите двама се поздравяват. Еха! Браво! Еха!
битката беше действително доста жестока. Ето, завършват и останалите 4. Това беше, очакваме на награждаването. Още веднъж, 17 юни 2023 година, село Богатово, община Севлиево.